Четвъртият сезон на Блуи разбуни цялото фенско общество, а най-голямата причина за това е една единствена сцена от финала на трети сезон, епизод наречен "Изненада". В него виждаме бърз поглед с бъдещето, където порасналата Блуи се връща у дома на посещение. "Здрасти, мам." Когато звънецът на вратата звънне, по-възрастният бандит отваря вратата, а зад нея се крие малко кученце, държащо бластер за топки, точно както Блуи правеше като дете. Този единствен момент предизвика пълна истерия в фендъма на Блуи. И днес ще разгледаме всичко, което знаем за дъщерята на Блуи. Коя е тя? Кой може да е баща й? И какво я очаква в бъдеще? Нека започнем с това, което е потвърдено. Създателят на Блуи, Джо Брум, се появи в подкаст и се обърна директно към мистериозното кученце. Той каза, че сега, гледайки назад, вероятно е трябвало да направи кученцето да изглежда повече като миниатюрна Блуи, за да е ясно веднага, че тя е дъщеря на Блуи, тъй като някои зрители са останали объркани. Но ето и ключовата подробност. Брум нарече кученцето "тя", а не "той". Тя. Тази една дума официално потвърди, Блуи има дъщеря, а не син. И това веднага опроверга всички теории, че кученцето е дете на Бинго или принадлежи на някой друг. А сега идва моментът, в който нещата стават наистина интересни. Феновете дадоха име на това кученце – Индиго. И честно казано, то пасва идеално. Индиго лави отличителният цвят на козината й. Дълбока смес от сини и лилави нюанси. Това следва традицията в семейство Хилър имената да отразяват външния вид. Блуи е синя. Бинго има петна като бинго карта. А сега Индиго продължава същата логика. Един фен го каза прекрасно, като отбеляза, че името завършва и на "го", което е тих поклон към Бинго. Пълното и фенско име е Индиго Глухарче, като глухарче препраща към пухкавия вид на увисналото й ухо. Това не е официално име, потвърдено от сериала, но феновете са го възприели толкова напълно, че то вече живее свой собствен живот. Сега, нека преминем към най-големия въпрос, свързан с цялото това разкритие. Кой е бащата на Индиго? Но преди да преминем към кандидатите, нека се върнем към самия епизод "Изненада", защото в тази сцена има детайли, които повечето хора напълно са пропуснали. Когато възрастната Блуи посещава бандит и Чили в семейния дом, същата къща, която почти продадоха в епизода със знака, бандит отваря вратата и не вижда никого. Но след това чува звук. Много специфичен звук. Звукът на топков бластер. Бандит вече е минавал по този път. Той поглежда надолу и вижда малкото кученце скрито зад вратата, въоръжено и готово. Готово да преследва дядо си по същия начин, по който Блуи го преследваше, когато беше малка. Ако поставите двете сцени една до друга, малката Блуи използва звънеца на вратата, за да примами бандит в капан, а сега това кученце прави абсолютно същото. Те са практически идентични. Единствените разлики са, че бандит е по-възрастен, а този в костюма вече не е Блуи. Това беше напълно умишлено. А сега бащата. Двамата основни кандидати са Жан-Люк и Макензи. А Джо Брум, както вече споменахме, умишлено е създал Индиго като равна смес от двамата, само за да държи всички в неведение. Но нека разгледаме действителните доказателства. Като започнем с Жан-Люк. Той е говорещият френски лабрадор, когато Блуи срещна по време на епизода с къмпинга, а тяхната среща като по-големи герои беше наистина мила, с размахващи се опашки. Явно са щастливи да се видят след години раздяла. Но ето къде е проблемът. Жан-Люк живее в Канада. Блуи живее в Австралия. И знаем от епизода със знака, че цялото семейство Хилър не можеше дори да се накара да напусне улицата си, камо ли страната си. Освен това, въпреки че Жан-Люк и Индиго имат сходни лилави нюанси на козината, има много малко други физически прилики. Опашката, муцуната, ушите. Нито едно от тях не сочи категорично към Жан-Люк. Сега нека поговорим за Макензи и тук нещата стават наистина интересни. Ако погледнете Макензи като малко кученце в космическия епизод и го сравните с Индиго, приликите са трудни за пренебрегване. И двамата имат пухкава козина по бузите. И двамата имат едно ухо изправено и едно ухо отпуснато. Муцуната на Индиго много повече прилича на тази на Макензи, отколкото на Блуи, а опашките им са забележително сходни. И двете са пухкави, особено на върха. Но физическите доказателства са само част от всичко, защото сериалът тихомълком изгражда връзка между Блуи и Макензи от много дълго време. В епизода "Плодова прилепка", който е едва 8-мият епизод от целия сериал, Макензи се появява в съня на Блуи. Той е единственият, който не е член на семейството, който се появява там на този етап от сериала. След това в епизода "Лаещи лодки", Блуи и Макензи казват абсолютно една и съща фраза, по едно и също време. Уинтън веднага се пошегува, че двамата ще се оженят. И двамата се оплакват от това. Все пак са на 6 години. Но тогава се намесва Калипсо.
И докато технически обяснява връзката между капитана на по-големите деца и Мия, това, което казва, важи също толкова и за Блуи и Макензи. Чувства, които са се натрупвали тихо и вече не могат да бъдат задържани. В края на този епизод две малки лодки се носят една към друга и се докосват. В Блуи нищо не се случва случайно. Този момент изглеждаше като пророчество. А Индиго, която се крие зад тази врата с бластер за топки, може би е доказателството, че това пророчество се е сбъднало. Джо Брум никога не е потвърждавал напълно Макензи като бащата. Винаги съществува възможността бащата на Индиго да е някой, когото дори още не сме срещнали. Някой, който ще се появи в живота на Блуи в бъдещ епизод. Но въз основа на всичко, физическите черти, отпуснатото ухо и годините на тихо сближаване между Блуи и Макензи, доказателствата сочат в една посока повече от всяка друга. Сега нека поговорим как всъщност изглежда Индиго, защото нейният дизайн е един от най-внимателно изработените в цялото шоу. Тя е кученце с различни нюанси на синя козина, по-тъмно петно на дясното ухо, бежови вътрешни уши и малко по-светла муцуна. Но това, което прави нейния дизайн наистина специален, е колко много членове на семейство Хилър можеш да разпознаеш в чертите й, ако се гледаш достатъчно внимателно. Носът й е подобен на този на Трикси, Мъфин и Сокс. Нейната наклонена муцуна е същата като на Бранди и Бинго. Тя има кичурите коса на Бранди, шарките на Радли и белите тонове на Боб. А това прегънато ухо, детайлът, който постоянно се обсъжда в спора за бащата, е същият като на Страйп. Когато съберете всичко това, Индиго е буквално живо семейно събиране. Всеки клон на семейното дърво на Хилър е оставил нещо в нейния външен вид. Но героят, на когото тя най-много прилича като цяло, е Ана Крис. Индиговата цветова схема ги свързва през поколенията по начин, който изглежда много умишлен. И освен всичко това, нейните лилавеещи петна и жълти вътрешни уши я връщат обратно към самата Блуи. Тя е дъщеря на майка си, но тя носи цялото семейство със себе си. Сега, нека поговорим каква може да е Индиго като персонаж. И казвам може да е, защото освен онази кратка сцена, никога не сме я виждали да общува с когото и да било. Но тази една сцена ни казва повече, отколкото бихте си помислили. Фактът, че тя се крие зад вратата с топков бластер, използвайки същия номер, който Блуи използва срещу бандит преди години, подсказва, че Индиго е наследила игривата и палавата страна на майка си. Тя не просто стои там и чака да бъде представена. Тя дебне дядо си. На 6 години Блуи правеше точно същото. Така че веднага можем да предположим, че Индиго е енергична, креативна и обича хубавите игри, точно като майка си. Но тук става интересно. Ако Макензи наистина е нейният баща, тогава Индиго би имала и неговия спокоен и уравновесен характер, който би балансирал хаотичната енергия на Блуи, което всъщност би я направило наистина интересен персонаж. Някой, който може да планира и да бъде търпелив като Макензи, но също така знае точно кога да задейства засада с топков бластер като Блуи. Сега, ето една теория, над която си струва да се замислим. Бръм намекна за възможността героите да пораснат в бъдещите сезони, като каза, че би имало нещо наистина мило в това да се въведат нови, по-млади герои, докато Блуи и Бинго са на по-голяма възраст. И ако това се случи, нещата могат да станат много интересни. Представете си тинейджърката Блуи, която се справя с гимназията, новите приятелства и всички сложни чувства, които идват с порастването. Нейната креативност ще се развие, а приятелствата й ще станат по-дълбоки. И някъде по пътя, ако Макензи наистина е бащата на Индиго, нещо ще се промени между тях. Две деца, които извъртяха очи, когато Уинтън каза, че един ден ще се оженят, в крайна сметка се събират заедно. Сезон с тинейджърката Блуи може да е мястото, където започваме да виждаме това да се случва. И това би накарало онова малко кученце зад вратата да се почувства като награда за нещо, към което сериалът тихо е градил през цялото време.